Здравейте хора! Днеска играеме Ретро Гараж. Премести се така. Добре. Първа поръчка. Това е за време. О, не ми се занимава, бе. Чао. Махни се, бе! Махай са. Тон. Я вижте какво дойде. Спомняте ли си? Да, само че това не е тази Волга. Това е друга Волга. Сега ще ви покажа тази, която правихме. Само тази Волга да направиме. Майко, сега сетих за проект Кабри Волга. Мога сега да ви го покажа. Ако не съм го продал, да. Защото не си спомням вече. Така, ти се махаш. Добре. Така. Така. Да. Това не съм го свалил. 20 стотинки. Или 1 рубля. Или 1 рубла. Играта е в рубли. 1 рубла е 20 стотинки. Честно, всъщност не знам точно колко е. Ама някъде толкова. Но. Какво друго трябваше да купа? Само ти да ги махна. На такова. Това не. И тия двете. И тия двете джиджавки. Всъщност без тях колата не може. Ама... няма значение. Така, сваляме стартера. Перката. Водната помпа. Ангренажния ремък, който е за букулка. Сваляме динамото. Това е колело, което няма да се ядосвам. Айде, когато се ядосвам, видеото свършва. Така. Това е чаленджа. Сега ще кажете, ти купираш Анди Студио. И с това ти начин на говорене калясти. Нещо колко ми пука кой копирам. Нали искаш да те забавлявам по някакъв начин?
На минус съм. Окей. Хора, мисля това да е края на клипа. После в другия клип ще продължиме.